Здравейте, аз съм Ели и съм трансформационен коуч. Работя с различни техники, като сайки, енергийна психология, констелации, руни, метафизика, радиестезия. В момента при мен дойде и още една прекрасна нова техника или още един начин, по който можем да изследваме себе си и да разберем различни неща за себе си. И именно това е играта Лила. Какво е Лила? Лила е древноиндийска игра, която има възможност да ви покаже какво е вашата сянка. Онези скрити неща, които пазим в себе си, вътре дълбоко в подсъзнанието си, за които не искаме дори да споделяме, да говорим, дори не искаме много често да знаем. Това са нашите скрити тайни или тъй наречената наша сянка. Лила е трансформационна игра. Тя е изключително добра, когато сте готови да се изправите пред себе си, пред това, което сте скрили и това, за което създавате илюзии. Защо? Простичко е. Лила ще ви даде вашата сянка. С Лила може да се играе по конкретен въпрос. Защо нямам партньор, какво пречи на брака ми, защо не си намирам добра работа или за конкретно желание. Желая да имам това, искам да постигна това.